Скариди в Дунава. Как ракообразните са се появили във водите на реката около Русе и доколко са опасни за местната екосистема? Вижте в следващия репортаж. За появата на скариди в река Дунав Теодор Тодоров научил от свои приятели рибари. Аз начало не можах да повярвам. След това отидох да установя това на место. И се оказа, че наистина в река Дунав има скариди, които не са местен вид. В почти всички лимани край Руса рибари вече са се натъквали на тези скариди. Да ги изследват дойдоха и специалисти от Природонаучния музей в Пловдив. Имаме инвазивен вид скарида, която най-вероятно е влезнала от делтата на Дунав. Това е източно-азиатска скарида, сладководна. В 80-те години са вкарани за Украина за размножаване, за изхранване, за продажба. Изпускат се по един или по друг начин в реките. Като не се контролират условията, един малък период на нехайство и се разпространява навсякъде. Скаридите са месоядни, хранят се с малки риби и хайвер и могат да доведат до дисбаланс в речната екосистема. Всеки един местен вид е притеснителен, тъй като може да потисне друг местен вид, да го накара неговата популация да намалее или да изчезне. Ефектът на доминото, едно нещо изчезне ли, ще повлияе на друго, на друго, на друго и най-накрая повлиява на нас хората. Затова и специалистите и рибарите смятат, че трябва да се намери вариант за контрол на популацията на скаридите. На въдица по случайност се хващат. Има вариант, но той е забранен от закона, това е ръчило, нали, който да се улавят по-масови количества. И може би трябва да се измисли някаква вратичка. За любителите на речната храна има и добра новина. Освен дунавски рибираци, могат да включат в менюто си и сладководни скариди.